Congratulations, dear sister, Honorable Global Poetess, Farzaneh Dori, with reading from me your poem, The Scent of Art, in Bulgarian language. Ароматът на земята. Не търся рая. Благодарна съм на земята. В косите ми има пролетен бриз. В тя има топлината на долините. В сърцето си нося песента на морето. Харесвам отминаващите ден и нощ, изминаващите години, преминаващите епохи. Харесвам слънчевия пламък, когато застана под небето на земята. Пея с гласовете на земята и усещам силата на живота. Пея със звуците на птиците и усещам ритмите на живата земя. По пътя на север през зимата и към златното слънце на юг. Минавам през цялата година и в 4 сезона с въртенето на земята. Земята ми говори за линиите, земята ми говори за вятъра, земята ми говори за морето. Усещам аромата на земята. Тя е нарисувала бузата ми с рози и челото ми с сини теменушки. Не търся рая. Благодарна съм за земята.